Какво правиш ти, бе? Какво правиш? Ти така ли смяташ за сега днешния? Без нея не мога да живея. Не мога да ям. Не мога да спам. Ако искаш малко да те полюлея, но? Я гледай тук какво става. Жива. Здрава. Видимо щастлива. Случай приключен. Случай моето момче сега започва. Единствено, единствено, сега те питам, кай не разбра, но ще опитам. Без тебе как да живея, не разбра ли не умея. Единствено, единствено, сега те питам, така и не разбра, но ще опитам. Без тебе как да живея. Добре чуй, обичах те, но днес съм вече безразлична. Чух, че за мен всеки ден питаш. Съжалявала си и какво изпитваш. И съм Америка, ти си, аз съм скучен. Нали ми казваше, случая приключен. Нали ми казваше, че ти досаждам. Колко пъти на ден ти се обаждам. Мила нещо, аз ли не разбирам. За мен не се писе, когато късно. То си разпитвала за него. Казах ти, за мен този случай е приключен. Повече няма да излезеш от тази къща. Ходи, приключи случай. Единствено, единствено, за тебе плаках. На нашето дългогодишно приятелство. Носи ви го като подарък. Соди келме. Немец. Но дочух, че за мен всеки ден пита, че съжалява си и какво изпитва. Мистер Америка, ти си във филма скучен. Нали ми казваше, случая приключен. Що го правиш? Лотинат. И аз знам какво да обичаш.